така доволни сте от победата? Няма как да не сте. Така коментарите за мача как ми? Ами доволен съм от това, че победихме. Коментара ми за мача, тежък мач. Много напрежение. Почнахме с фал старт, с много големи очаквания за първа победа в Германия. Не се получи. Тук на всяка цена трябваше да победиме. Имаше напрежение, но аз се радвам, че в крайна сметка успяхме и победихме. Победата си победа, независимо дали е постигната по трудния начин и по лесния. Важното е, че успяхме да докажем наше ниво. Първият ген повлия ли липсата на публиката? Ами, може би да. Значи в такива мачове на такова ниво отбора гост при празни трибуни се чувства много по-комфортно, отколкото примерно да има 3000 човека и да подкрепят отбора домакин. Мисля, че до известна степен и това изигра някаква роля. Въпреки че се усещаше някакво напрежение в нашата игра, не показахме най-доброто в първия гейм, но с течение на матча така намерихме своя ритъм и матча можеше да приключи в по-малко геймове, но това е така се е получило. Важното е, че в последния гейм демонстрирахме висока класа. Спомена за напрежението, каква е по-значението чисто психологически на това? Еми всички очакват. Сега се казва Шампионска лига, нали, звездната селекция, така. И в един момент, след като сме направили фал старт, неминуемо да ти минава през главата, добре, ако направим още една грешна стъпка, всичко приключва. Сега, колкото и да сме опитни, колкото и да сме рутинирани, това не е само за спорта, това се отнася абсолютно за всички хора, когато се поставим под някакво напрежение и следващата им крачка е фатална. Не вярвам някой да е спокоен, както нали, има право на грешки. Така че в такова естество. Но аз се радвам, че успяхме по най-бързия начин да го преодолеем това нещо. Шансовете срещу Зенит? Шансове винаги има. Значи Зенит са фаворити, това се знае. Зенит са с най-силния отбор, супер звезди, титуловани, майстори. Но идват тук, залата се пълни с хора, една хубава атмосфера, голямо желание се бръздава от наша страна и това е спорт, всичко се случва. Ви по някакъв начин, че миналата година така доста вдигнахте летвата? Какво да ни тежи? Ние сме си го направили сами това нещо. Какво да ни тежи? Бориме се за всяка точка, за всеки сет, за всеки гейм, всеки матч. Ако се получат нещата, добре. Ако не се получат, гледаме напред. Това е спорта. Като си дал всичко на терена, като си дал всичко на тренировъчен процес и не се е получило по една или друга причина, кой е виновен? Няма виновен. Гледаме напред. Това е положението. Успех.